политолози и опозиционни политици. Навсякъде говорите, че това правителство е загубило доверие. Защото на улицата са над 15 000 стачкуващи, в случая Пеевски е повода. Причината е реванш от загубата на изборите през 2013 година от 7-8 малки партии и загуба на доверието на партия ГЕРБ. Това правителство е избрано с гласовете на над 1 500 000 избиратели. Те са му гласували доверието си. Демокрацията повелява, всеки има право на мнение, но се съобразява с мнозинството. Този принцип в момента не се съобразява от журналисти, политолози, анализатори, опозиционни политици. Гражданите на България голямо своите повишаване на жизнения стандарт от управляващите, които и да се взе, щом народът им гласува доверие. Как се роби жизнения стандарт на българските граждани през последните 12 години? Най-висок в периода 2005-2009 година. Него трябва да се съобразява доверието е важно, но над всичко трябва да стои стандарта на живот в България. 27 юли 2013 град София. Активен граждан с специалните партии и Към Божидар Кудев, ако чува. Божидар Кудев, колко подписа има за оставката на президента? Горе-долу. Защото медиите това ги интересува най-важно. В момента само тук на Пощало, тук при напилоните има над 250 събрани подписа. Надявам се тези медии, които толкова настояват, да не кажат, че сме пак 100 души. Давам думата на нашия приятел Ренис, който ще завърши нашия Цвета. Мили хора, снащи в късната емисия на BTV какво се случи? Журналистката, която отразяваше другия протест, в знак на благодарност, беше залята с бира и микрофона замлъкна. Защо? Защото била казала, че те били 3000 души. Трябвало да каже, че са 10 000 или не знам колко. Тези хора там са лошата компания на нашия президент, който, когато дойде празник, е пръв в църквата до патриарха. Този човек, според мене, служи на дявола, не на Бога, защото той се отрече от своя народ. Народа е свят и народа е тук. Лидерите на другия протест ни наричат този тъп народ, как не можа да разбере. Няма нужда да ми обясняват. Там виждам един душевен разпад, който няма да ги доведе към безсмъртието. 25 години СДС-та, ГЕРБ и други безнадежни партии и ситуации разбиха държавата. Защо не се сърдят на себе си? Признат грях и половин грях. Защо се сърдят на нас? Стига вече катори и циркове. Хайде вече всеки да си върши съвестно работата и просто да живее като честен човек. Благодаря ти, Цвета. Ще помоля Стоян Боричев да каже накрая няколко думи, ако иска. Готово, спокойно. Ами с това предлагам... Утре, поете, утре. Утре, защото тук до нас има друг протест.
очакваме другия протест да се приближи насам. Както казах в самото начало, не е нужно ние да предизвикваме скандалите, които Нова телевизия днес го направи. Ние нямаме нищо общо с тези скандали. Пред BTV има друг протест, той е малък, на социално движение, които отидаха да освирпат медията. Не знам дали е нужно да се присъединиме. Точно така. И накрая давам думата на господин Стоян Боричев. Благодаря, Радо. Скъпи приятели, вчера председателя на Конфедерация на труда Подкрепа, така наречения доктор Тренчев, който никога не е лекувал хора, той подобно на нашия президент все още наш, защото е там. И той обяви война на народа, заканвайки се, че ще изкара 120-30 хиляди негови членове. Обаче, какво са 120-30 хиляди членове на Подкрепа в сравнение с надмилионната армия на безработните? Всички те са в трудоспособна възраст. И нали се сещате, че Подкрепа ще бъдат смазани от тези, които са най-онеправдани последните 23 години. Призовавам КНСБ, другия голям синдикат в България, да не последва лошия пример, който даде доктор Тренчев. Доктор Тренчев за 23 години не е направил никога нищо хубаво. Не съм за медия, спокойно. Той изкарва своите хора, за да притискат приятелите на демокрацията, истинските демократи. Още в първия момент, в най-ранните дни на демокрацията, той изкара своите хора по асфалта. И 90-та година, Съжалявам, и няма да 91-та, и 92-та, и 97-та. Но сега не сме тези години. България от няколко години има евроатлантическа насоченост. България е демократична държава, но той винаги, когато трябва да послужи на някои нечисти интереси, изкарва хората на улицата. Този път обаче няма да успее. Той също е за прокуратурата, защото подклажда хората от тази страна едни срещу други. Няма да успееш, Тренчев. Благодаря ви. Току-що дойдоха бланки за оставка президента. Плевнелиев ли е? Плевния ли е? Не знам. Тук в ляво от нас. Давам думата на един безпартиен поет, Иван Терзийски. Здравейте, приятели. Аз съм при вас вече пети път и се радвам, че отново се срещате. В името на голямата кауза да дадем шанс на правителството на господин Орешарски и на законно избрания ни парламент да могат да работят спокойно, въпреки че им е трудно. Искам да споделя една малка подробност в моите стихове, които поднасям на вас. Има една голяма доза истина и тя е извадена за голямите наши, така наречени. Нали грозните хора тук снимате вие тук? Грозни. После ще отидете хубавците долу да ги снимате. Астрологически данни. Аз нищо за тях не измислям. Това, което съм споделил с вас за тях, е абсолютната истина, която характеризира техните образи. Искам да спомена една голяма радост за мен. Днес ми се роди внучка в 12 часа и 30 минути. В името на това дете, в името на милиони, които се раждат и ще се раждат, трябва да се бориме за доброто на България. А сега ми позволете да ви представя господин Цветан Цветанов. Кой е Цветан Цветанов? Цветан Цветанов е индивидуално ограничен, подготвен за екстремни ситуации.
попада схеми тежки и различни, и в изходи комични и често трагични. Любопитството му е голямо, обича информация да събира и с непознати средства послушваните да стимулира, да манипулира. Технократ, слабо въоръжение, способен на бързи решения. Вътрешният му статут му позволява в тежки ситуации да оцелява. С огромно мислене, с ограничено мислене, тесни рамки, без средства да си да подбира, всякакви пътища намира, финансите си да балансира. Властолюбието и желанието му за контрол повеляват за доминация и диктат, но внимание, в определени ситуации решенията му имат добър резултат. Специалните средства за разузнаване бяха използвани за разпознаване. Вина има, виновни няма. Но нека занапред прокуратурата да тури ред. Приятели, не се подавайте на провокации. Те не случайно. Те знаят слабите си страни. Искам и вие да ги знаете и искам да намираме пътища и средства да обединим цялата наша страна, всички българи в борбата срещу тези безотговорни представители на всички партии, които са против правителството и законно избрания парламент. Благодаря ви. Благодаря на господин Терзийски. Утре ще имаме специални гости от Самоков. Понеже медиите много се интересуват, затова го съобщавам. И утре ще говорят младите хора Йордан Лазаров, Георги Марков. С това предлагам да приключим днеска. Който не се е разписал, спокойно да се разпише. Тук вляво от нас, и да съобща пак над 250 подписа за оставката на президента има събрани сега. В цялата страна в момента днес от 18 часа е започнало събирането на такива подписи. Благодаря на всички, които дойдоха днес тук и се надявам утре да бъдем повече, за да покажем, че България не е София, нито София е България. Благодаря ви. Току-що ми съобщиха така по-възрастните хора, че в Дупница в сряда от 18 часа има контрапро